Косата ми е леш, ама днеска с този келеш имаме гърди и гръб, така че нека залягаме. Готов ли си, брат? Да, брат. За кой не фокусираш, брат? Така. Я кажи нещо мудро на хората. Тренирайте, спортът е здраве. Хей, я шавай машина. Екшен? Да. Ама като пускаш, казваш екшен. Екшен. Като филм. Ще ги дига ли, брат? Днеска се чувствам много здрав. Днеска изпих 2 лъжици креатин и ще правим максимум. Ти си, брат, залягай. Залягай, машина. Чувствам се силен, здрав, як стабилен. Ти си лабилен. Давай. Представи си, че от едната страна имаш самочувствието на 0,9, от другото проблемите й. Дай, брат. Дай. Газ. Броиш ли ги, бе? Да. Защото аз не. 12. Браво, бе. Пък представи си с килограми, кой ще го направиш. Така, няма да почваме много тежко. 40 кг, колкото теглото на вашия вид. Машина. Браво. Айде, брат, дайте си. Ко? Много тежи. Как ще тежи много, бе? Това е колкото един 60 кг скелет, брат, с кадрова прическа. Те ли ще ми кажеш, че тежи много? Отказали са? Да. Що? После пак. Да ги направим 80, а? Давай, брат. Малко по-нататък ще ги направя 100, а после 120. А после колкото мога сеш се. 80. Това е почти колкото мене. Да, брат. Ако изключи моите големи пешаци. 1, 2, 3, 4, 5. Можеш, давай. 6, 7, 8, 9, 10 ще ги направим, 10. О, продължаваме 11, 12. Браво, машина. Да, рестото, брат. Брат, ти ще ги бутнеш ли, бе? Ще се пробваме. Така да искам. Така надъхай се, брат. Да те цапна ли отзади? Ти си, брат. Дай машина. Докажи тениската, че не е просто е така брандинг. Докажи, че ти си краля, брат. Дай. Дай. Няма да може. Чакай. Няма нищо, другия път. Тъй като се провалихме с 80, сега намалихме малко килограмите и ще правим пак. Ще ги бутеш ли? Да, брат. Харе, бе. Аз не ти дарам, я? Харе, бе. Оп. Браво, бе. Дай пак. Ма ти можеш май още една, а? Я покажи ми, че можеш още една. Може, брат. Харе, бе. Ма ти май не си даваш зор. Дай още една. Айде още една. Дай още една и ще почва да ти помагам вече. О, нямаш нужда от помощ. Дай още една. Бе, ти си бил звяр, бе. Браво, бе. Шавай машина. 90. Точно така. Видиш, това тежи колкото мене, бе. Да. 10? Да. Давай, Рони. Бъде. Така. Зад мен има 100 кг. Въпросът е, ще ги бутна ли? Отговорът е да. Давай, искам 5 пъти. Добър старт. 4, 5. Давай, 6 ги направим. 6. Добре. Можех още една. 15. Женските килограми. Хубаво тогава. Щом са на женски килограми, ще го кажеш. Повече не можем. Няма да помагам, нали знаеш? Само ако си претумирани тогава. 1. Дай. 2. Още. Още. Рано е да трепериш. Давай. Още една можеш, брат. Можеш, бе. Аре, бе. Браво, бе. Ти си звяра, бе. Звяр си с тези женски килограми, бе. Ей, я шавай, машина. В началото какво беше? В началото бях дебел, а не жена. Взех си розовите слушалки, пуснах си Галена
и съм готов да бутна 110 кг. Виж на коя песен, бе? Галена и Мъртък. Това ми е любимата песен. На хъса има. Ай. Чакай! Хайде 120. 115 кила. Първи до гол. Там да се избера в лестичо. Залягай. Чакай да дойде хубавата част от песента. Чакай. Няма да мога, брат. Мамка му. Ам другия път ще успеем. Някой път ще ги бутна. Може би няма да е днес, може би няма да е утре, ама някой ден ще ги бутна. Нали така, брат? Да, бе. Ама ще казваш екшън, брат. Екшън. Колко пъти ти казвам, ще кажеш камера, екшън. Как ти е? Сега ще правим горна лежанка с дъмбели. Мисля да започна с колко? 28 кг. Добре ли е, брат? Да. 28. Това ми е заградката все пак, сеш си. Следващия. Аре, звяр. Ти си. 1, 2, дай. 3, 4. Още. 5. Още. 6. Точно така машина. 7. Газ. 8. Газ. 9. Още, брат. 12 искам чисти. Няма да помагам. Само путките имат нужда от помощ. Давай още една, брат. Изцеди го. Точно така. Ева. Пуснах си фирето. Днеска се чувствам силен, брат. Супер. Май ще вдигна 32, а? Айде. Ус. Машина. Чувствам се силен, здрав, че е як, че е стабилен. Екшън. Ще се научиш. Станаме леко горещо с обляко са. Да ги фана тия 36. Чакай да се пуснат песен. Що бях песен ще не е. И разбира се има реклама. Винаги има реклама. Звяр, с погледа на котка. Бодибилдъра. Бъде. Изморен съм, брат. Още една серия. Тая машина. Точно така. Газ. Още, брат. Харе, бе, можеш още, бе. Харе, бе. Още една. Браво, бе. Ти да не си Хълк Хоган, бе. Защото като чичак мязаш. И сега гръб. Слагаш пак женските килограми. Почта се чудеш, че има женски гръб. Давай, брат, ти си. Давай. Викат му Васко машината. Хей, колко ги направи тигъра? 20 ли? Я, ба, някой бри ли ги? Брат, така много яки футки. Те ги заговоря ли, бе? Да, бе. Е, сега след серията.
Hey, what's up? Hi. I just want to say you're absolutely beautiful. Friends also, I see you guys filming. I'm actually an upcoming filmmaker, you know, photographer, shooter. Would you like maybe to take some pictures? I'll ask her, but You don't mind? I don't mind. Are you guys Dutch? Well, she's Russian and I am half Dutch, half Greek. You're Russian? Говорю по-русски. Да, говорю. Как тебя зовут? Татьяна. Rumen, приятно, да? Rumen? Да. But is it okay if I take picture? You guys look absolutely beautiful, you're gorgeous. It's okay. What do you want to film exactly? Maybe like a short video. And where are you going to post it? On Instagram? Yeah. Can you scream, yeah, buddy? One more, come on. No. Yeah, you were awesome. Hey. You hype each other up. Yeah, of course. I like the energy, I like the energy. So did you guys like study together maybe? Or did you have like some kind of older relationship, you know? Like a little bit more intimate, you know? No, because it's a complicated story. So you wanna do like poses later maybe? Yeah, You sure. gotta get Yeah. pumped up, you know? Yeah. You wanna take one more maybe video? Sure. From that side? Which is your best profile side? That side. Can I record you recording her? Yeah, you Or do can. not wanna I be- don't mind. I'm like your personal trainer. I just don't get paid. Давай. Раз. Два. Три. Девять. Mashallah. You gotta switch the legs, you know? Lightweight. Yeah, buddy. Bravo. Okay, guys, enjoy your workout. I'll find you later, okay? Yeah. Браво, съм, да. Тук е най-якото, брат, че записах целия разговор. Забравяхме да снимаме останалите серии. Затова ще снимаме само последната. Аре, звяр, покажем как се прави. Хе-хе, че я намъгна. Давай. Ус. Давай. Аре, брат, сменяме, дай. Газ. Две. Дай, цапни ма, брат. Уф. Цапни ма, брат. Уф. Цапни ма, брат. Щеш да ме цапнеш, наистина, брат. Мясаш малко на нацепаната версия на Азиз, брат, наистина. Не се бам, брат, на него мясаш. Алелелей, па. Чекай, ми се напътна ръката, като Google Maps. Яла от другата страна. Още са кефя, брат. Не си вярвах изобщо. Всичко е възможно, момчета. Вярвайте си. Ще успеете. Аре, брат, последно упражнение, дай. Колко да ги пре? 12. Машинец, дай. Плюс. Браво. Чукай. После да не кажеш, че не съм те чукал. Шупи мачка и в леглото много здрава обачка. Звяр, звяр, с погледа на котка. И два, стихата походка. Знам, знам, че съм ти подхожно. И да ме получиш много е възможно. Звяр, звяр, първено сърцето. Звяр, звяр, Дай 12, брат, чисти. Дай. Давай, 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 давай. Мъчим се, тук изтискай всичко. Яшавай, звер. И на много тъпо място го сложих, чакай, дръпни се. Can you say subscribe to Lekera? Subscribe to Nikera. Hey, thanks so much. На Олимпиада си сино.